Аз съм Холис. Ето каква е следващата стъпка към еволюцията на изкуствения интелект, която вече е факт. Изкуственият общ интелект, обявен за проект Кюстар, накратко ИОИ или той, представлява теоретична форма на изкуствен интелект, който притежава способността да се учи и разсъждава като човек. Способен е да решава сложни проблеми и да взема самостоятелни решения. Разработчиците му се стремят да репликират когнитивните умения и способности на човека, включително възприемане, разбиране, учене и разсъждаване в различни области. В сравнение с други форми на изкуствен интелект, като тесния слабия изкуствен интелект, предназначен за изпълнение на конкретни задачи, той ще се ангажира с широк спектър от задачи, адаптирайки се към нови ситуации и учейки се от опита си. Той ще разсъждава за света, формирайки абстрактни понятия и обобщавайки знания от една област в друга. Всъщност, той ще се държи като човек, без изрично програмиране, което да го насочва. Някои от основните характеристики, които биха го направили толкова мощен, включват достъп до огромно количество знания. Той ще се възползва от обширен набор от знания по почти всяка тема, позволявайки му бързо учене и адаптиране, както и вземане на информирани решения. Здрав разум, той ще разбира нюансите на ежедневните ситуации и ще реагира по подходящ начин, използвайки здрав разум за ръководене на действията си. Трансферно обучение, той ще прехвърля знания и умения, придобити от една задача, към други задачи. Абстрактно мислене, той ще разбира и работи с абстрактни идеи, позволявайки му да решава сложни проблеми и да разработва иновативни решения. Причинно-следствени връзки, той ще предвижда резултатите от своите решения и ще предприема подходящи мерки за постигане на целите си, използвайки причинно-следствените връзки. Основната разлика между него и другите форми на изкуствения интелект е в обхвата на техните възможности. Докато другите форми на изкуствен интелект са предназначени за изпълнение на специфични задачи, той ще има потенциала да изпълнява широк спектър от задачи, подобно на човека. Бъдете готови, той вече е тук. Благодаря ви.